Y un crack no lo hace. Va a traer ni todo el chas. A ver, podostre. Cuevas, ni han podostre, tipo. Трябва да спробвате като на ето отделно. Значи тоя кавал по оригинални мерки. Значи им ширен кавал. Тук може да издиша нещо. Принцип си в средния регистр и си от горния, така е пръстовката на горния, долния отворен. За опора тук слага така. Ще ми подробно обясня в книгата как да се регулира, ако не са верни тия тонове. Не мога да ви го представя на видео, засилам. Ще бъде написано на книга. Така. Проверката също е и ала от средния регистър с ала от горния.